Гледате Европа сутрин, слушате ни и на 105.6 Радио Европа, новините сега. Депутатите от Европейския парламент в Страсбург върнаха пакета мобилност за преработка в Транспортната комисия. Това се случи през седмицата след поредното гласуване. На практика народните депутатите отхвърлиха предложенията за по-големи и комфортни почивки на международните шофьори на камиони. България е една от страните, които се обявиха остро срещу прилаганите поправки, особено срещу някои от тях. Знаете, коментирали сме темата и в Европа сутрин. Отпадна идеята за ограничаването на времето за преминаване през различните държави. Андрей Ковачев, евродепутат от ЕНП ГЕРБ, сега на скайп линията ни с повече подробности и с коментар. Дали това е победа за България? Добро утро, господин Ковачев. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Европа. Това е първият ми въпрос. Победа за България ли е гласуването в Европарламента? Всичко се връща от начало, така че за момента сме занулирали и няма опасност в близко бъдеще да се приеме този пакет. Това означава, че правната рамка, която досега е съществувала, ще продължи. Аз не съм убеден даже, че в рамките на мандата на този Европейски парламент до някъде началото на следващата година ще има възможност да се приеме или да премине цялата процедура, защото нещата в Европейския парламент се върнаха в Транспортната комисия, както преди малко казахте, и всички досега направени компромиси или пък приети текстове наново ще бъдат дискутирани. Ние оставаме на нашата позиция, като казвам, ние всички български евродепутати, тук сме се обединили и работиме вече от повече от година в тази посока да не се ощетява българският бизнес и конкурентоспособността на България в общия пазар да бъде запазена. Смятаме за несправедливо и както виждаме и самия Европейски парламент смята това, защото няма ясни мнозинства в нито една от посоките, които по спорните въпроси за международния транспорт, на командированите работници, от кой ден трябва да бъдат облагани, така да се каже, с цените, които са за съответната страна, Германия, Австрия, Испания. И това е показателно, че когато има спор, Европейския парламент няма как да излезе с единно мнение. Пак казвам, българските преводачи няма нужда да се притесняват. За момента нещата са занулирани от начало. Колко време обаче ще продължат обсъжданията? Какви са следващите етапи на обсъжданията въобще? Нямам представа. Това е интересен въпрос, но никой не може на този етап да отговори на този въпрос. Колко дълго ще продължи процедурата, защото тя започва от начало. Ще бъде отново дебатирано в Транспортната комисия и няма да се взимат под внимание преди приетите текстове в комисията или пък тези, които се обсъждаха в пленарната зала вчера и бяха гласувани, но накрая с много голямо мнозинство беше отхвърлен мандата и по трите доклада на пакета мобилност, така че поради наближаването на края на мандата на Европейския парламент много вероятно е и да не се намери решение или да не се даде мандат в рамките на този парламент или ако се даде да бъде толкова късно, че самият триалог или дебата, който след това се води с съвета и с комисията, да се проточи след края на парламента, защото накрая, след резултата от този дебат, трябва отново Европейския парламент да приеме крайното решение. Българското недоволство на нашите народните шофьори ли се превърна в стимул за връщането на тези промени в съвсем начален етап? Как мислите? В сигурност и категоричната, ясната позиция на България, на българското правителство, на българските евродепутати, но заедно с много други колеги от други страни, които бяха недоволни от първоначалния текст, предложен от Европейската комисия. И се видя, че и в Транспортната комисия, но и в пленарна зала парламента е буквално разделен на половина. Имаше някои от гласуванията, които бяха взети с мнозинство 333 на 332 в едната или в другата посока. Така че всеки глас е решаващ по някои от темите, като например изключването на международния транспорт, отново да кажа най-важната българска тема, изключването на международния транспорт от директивата за командированите работници.
Имаше и нещо друго много важно за шофьорите, именно това да не се прибират на всеки 3 седмици до държавите си, защото казват те едно е да се прибереш от Германия до Франция, например, друго е да се прибереш от Германия до България. Вие имате ли надежда, че окончателно тези промени, независимо в така, какво обозримо бъдеще ще се случи, наистина ще бъдат в полза на страната ни? Това е нашата цел, да не бъде ощетен българският бизнес, да запазим нашата конкурентоспособност в този сектор. И нали за това е общия пазар. Не може, когато, примерно, Германия или Франция или някоя друга страна има някакво конкурентоспособно предимство на българския пазар, така, да речем в финансовия сектор, в банковия сектор, например, то тогава никой да не говори, да не е проблем. Когато някоя страна от Централна или Източна Европа има някаква конкурентна способност в един определен сектор, тогава да се търсят всякакви вратички тази конкурентоспособност да бъде намалена. И от тук следва другия логичен въпрос. Очаквате ли пък самата Франция, така наречения пакет Макрон, да бъде преразгледан и да бъде предложен наново, да бъдат предложени там някакви промени? Нека да не го наричаме пакет Макрон, защото много преди Макрон Европейската комисия инициира този пакет. Разбира се, по пакет мобилност. По желанието на някои от страните членки. Със сигурност трябва да има преработване на първоначалният текст или на първоначалното предложение на Европейската комисия. И това се видя много ясно по време и на дебатите в Европейския парламент. Много от текстовете са неприемливи, особено значи, да наблегна на три неща. Това е международният транспорт да не влиза под обхвата на директивата за командированите работници. Второто е шофьорите да могат да използват своите почивки също така и в направлени паркинги, разбира се, в кабината и камионите да не се връщат на 3 седмици за натоварване или разтоварване в страната, където са регистрирани. Много ви благодаря, господин Ковачев. Тъй като имаме повод и днес, се предава официално от председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер председателството на Австрия. Нашето председателство завърши. Има ли България различен статут? Какво наблюдавате след тези 6 месеца в Европейския парламент? Няма как да не споделя, че съм много доволен и горд, бих казал, защото в последните особено няколко дни, с който и колега да говоря по каквато и да било тема, те споделят с това, че тяхното впечатление за българското председателство е много добро, даже неочаквано добро, че на техническо ниво нашите експерти в министерствата са справили добре, на национално ниво българското правителство, българския премиер са показали смелост и кураж да поставят въпроса за Западните Балкани, един въпрос, който е също спорен в страни от Северна и Западна Европа. Така че остава за България положителната оценка на институциите в Брюксел и не само в Брюксел, но и на общественото мнение в страните членки, където, разбира се, е било тема някои от досиетата, които са на българското председателство, били на българското председателство. Много ви благодаря за това включване. Андрей Ковачев, евродепутат от ЕНП ГЕРБ, по важни актуални теми. Сега Европа сутрин продължава със спорт. Останете с нас.